Вие гледате Ключът към успеха. Едно предаване за регионите в България. Кмете, викам, кмете, аз мисля да не работя повече. В този случай, като този народ, кой ще го храни? Бяхме готови, не за да друга, за това, че ни излъгаха управляващи, а те по принцип всички от тия последни няколко години. Района на Кнежа представлява един своеобразен климатичен остров в Дунавската равнина. Остри и студени зими, ветровита пролет и горещо лято. Характерни са крайните стойности на измерните температури в страната. Почвите на територията на Кнежа са карбонатен чернозем, богато наситени на калций и с високо съдържание на фосфор. Благоприятните почвено-климатични условия още от древни времена са привличали хората към тези земи. Това е причината именно аграрния бизнес да е основен поминък и днес. В това предаване ще ви представим една от най-успешната земеделска кооперация от Кнежа и нейния председател Любен Хинкин. Интервю с кмета на Кнежа Симеон Шарабански за успехите в управлението на общината. Ще ви покажем и демонстрация на модерна селскостопанска техника, организирана в Кнежа. Започнал преди повече от 50 години да обработва земята, той за цял живот е свързан с нея. Той е председател на една от най-успешните земеделски кооперации в страната. С опита, който притежава, помага на много млади хора да развият бизнеса си, но онова, което не може да приеме, е липсата на правила в земеделието. Първо започнах кариерата си в института по Царевица. Като млад специалист, там бях разпределен. Тогава беше така, когато завърших 1963 година, специалисти не само в нашата област, но и всекъде, държавата ги разпределяше и казваше кой къде да отиде. Мен си в нашия окръг, Врачански окръг, и след това ме разпределиха в института. До 1975 година бях там. След това
Земеделието в Кнежа бяха 7 производствени единици, преструктурира се и се направиха на 3, като тази структура, която е в момента тук, премина към института по Царевицата и се обединихме до промяната, когато беше. И тогава вече от 75-та година станахме едно. Този двор, нали, още други един двор, който беше база пак, и образуваха така наречената бригада за елитно семепроизводство, така беше наименованието. Грижи се основно царевичните семена, се произвеждаха в това предприятие, в тази бригада. Тогава земята беше разделена между 3 производствени единици по 52-53 хиляди декара земя. Това беше обработваемо, толкова обработваемата на Кнежа земята, като 143 беше, 10 хиляди декара бяха прехвърлени в Дърница, то бяха пак по равно тия бригади. След промяната се разделя отново института си остана институт и тази производствена единица. Нали, промяната говори за ликвидацията и като навсякъде тогава земята нямаше кой да я обработва, нямаше и новоизлюпените арендатори, голямата работа, бяха вече, които са сега и трябваше ние да изхраним населението, се върна в годините, що е бил също при мен, когато се въведе, нали, собствениците в реални граници, отново това от тия огромни масиви бяха нарязани, партечетосани, нямаше пътища, само колчета виждаш по полето, законът беше категоричен, че който събореше колчето, 10 000 лева глобата, излизаме на полето с него, машините не знаят какво да правят и аз не знам какво да правя, какво да й кажа. Връщам се при кмета, викам, кмете, аз мисля да не работя повече земеделие. Но казвам случай, викам, този народ, кой ще го храни? И преди 9 и след 9 септември е имало тук-там сдружения. Правени са такива структури. Тие сдружения са ги правили предимно бедните. Това, което говорят някои хора, това са глупости. В този град не могат да кажат колко са били земеделците, но са били, защото некъде на 2400-500 са били семействата в този град. Средно земята на един собственик беше между 20, 30 и 40. Малко бяха хората, които имаха над 100, между 100 и 200 декара. Закона в този район ограничаваше, че един собственик повече от 200 декара земя не може да има, а в Добруджа беше за 300 декара. И тогава прехраната на едно семейство с 30 декара земя беше почти невъзможна. Стар човек съм, запомнил съм лоши години, как сме гладували. Имаше нещо друго, че някои преизпонират нещата, когато стана тази масовизация, защото пак казвам, жив свидетел съм. Първо, тези, които имаха повече земя, те се отзоваха на това мероприятие, на което го извърши държавата. И отначало държавата й даваше съответно структурата, не държавата, право да вземе от земята. Те не отиваха да работят, защото той си взимаше достатъчно и предостатъчно, които имаше земя. А тези, които имаха малко земя, много работна ръка, между другото, на българина му помагаше в ония години и имаше повече деца. Децата се използваха като най-евтината работна ръка да помага на семейство. Бедният не може да откупи помощници, богатите използваха другите хора, които имаха малко земя, помагаха, работеха на тях да могат да си изкарат прехраната.
икономиката на общината се състои изградена от земеделие. За съжаление, развиват се само отрасъл на зърнопроизводството. Допреди 20-30 години тук имаше овощарство, зеленчукопроизводство, преработвателна промишленост, но по ред причини в момента се развиват основно зърнените култури. Произвежда се основно царевицата, пшеницата, слънчогледа и пролетниците и есениците. Действително, до тая промяна съзнанието, мисленето на българина беше едно. След промяната, за мен това е нещо умишлено, което стана с българина. Тая пословичност за честност, за трудолюбие вече българин ги няма. Може би това е една от целите на тия, които ще, дали е на изток, дали е на запад, които направиха с нас. Имам чувство, че в нашата държава се прави някакъв експеримент отвън. Това е голямата загадка. Имам чувство, че с тия помощи, които се даваха, също повлияха на хората. Не може един млад човек не иска да отиде да работи за 15 или 20 лева, а предпочита да стои, да чака някой да му даде бабата, дядото, но не да отиде. Включително и малцинствата, те пак хептен отвикнах, защото те също сме ги ползвали без да изнуждаме, нали, съответно като работна ръка. В момента те изобщо не желаят да работят. Той каза за 20 лева, 25 лева, аз вече не работя. Земеделски бизнес осигурява и основно и заетостта в нашата община. Имаме земеделски фирми, в които работят по 100, по 120 човека. Има и по-малки, които между 20-50 човека, имаме с по 5 по 10 човека. Но основно нашите съграждани разчитат на земеделието. За в момента, нали, то си е останала традиция при нас. Често работещи при нас рядко постъпил един път, тук обикновено си завърши кариерата. Промени се и тяхното съзнание, особено става нова техника. Често пъти ги гълча, техните бащи, деди, на какви машини са работили, какви проблеми, те не могат да повярват. Единствено нещо, което примерно трябва на тия хора съвременните, ако искам да кажа да работят земеделието, трябва да бъдат запознати с съвременето, и то предимно с компютрите. Това е големия проблем, включително и нашите хора, които за това сме преминали само на една марка машини, фирмата, която им доставя, съответно да ги обслужи. Това е големия проблем. Но не мога да бъда доволен от тези в момента хора, които работят при нас, с тия, които са работили при 25, при 30 години. И те не са виновни, пак към времето ги направи. Ние ги направим с тия съвременни машини. Тук има едно хлапе, което работи при нас. Дядо му е бил при нас дълги години механизатор, пенсионирал се е тук. И той каза, че има чувство, че внук му, като се връща от работа, бил на дискотека. Сялката, която е пред вас и с трактор 200 кони. Може сами да се убедите, да погледнете как нарежда семената в почвата. Интересно нещо, при ние е компютъра, който управлява сялката. Всеки един от вас, който желая, може да заповяда при оператора в кабината на трактора да погледне компютъра. Днешната презентация видяхме една съвременна нова машина, която навлиза сега в нашите полета. С нея се постига точност на семената, дълбочина. Значи самата сеялка е с компютър, който в момента ти показва разстоянието на семената, бройките семена. Вече тук нямаме задания за декар, имаш бройки семена. Самата сеялка така е направена, че ти брой семената и ти показва в момента разстоянието на семената и броя, който влиза в нея. Това е дискова сеялка, която може да работи в директна сеитба, нали, с по-малко обработки, да се постига желаната дълбочина и точност при посяването на царевиците и другите култури.
повече от 50%, които се занимават с земеделие, виждат земеделието парите предимно. Те нямат тая обич към земята, че това е нещо, което никой го не е сътворил. И това е вечно това нещо. И ако ние не опазим земята, природата, природата не се знае къде стигне, защото една мисъл, че беше на Жан-Жак Русо, когато го попитали кой е най-големият враг на човечеството, той беше казал цивилизацията. Говори се за циклични на годишните времена, споредни сушави години, стихотворението на, знаете го, че 2 поредни сушави години, не сме застраховани. Това въпрос беше, може би, на 100% не, но 50% беше решен. Водата не беше скъпа. Ние бяхме вече постигнали едно съвременно напояване. Всичко това, след промяната, някои говорят, не мога да кажа точно цифри, че напоителни системи на България са стрували милиарди лева. Има възможността да отида в Израел. Там не можеш да видиш едно течащо ручейче, както в България, тия пълноводни реки, които имаме. Водата я изпомпват от 1000 до 1200 метра от земята. Имат прекрасна напоителна система. Културите, които са примерно пипер, чушки, домати, които се уросяват или капко, се ползват с питейната вода. Останалите култури, примерно царевицата, овощни насаждения, пречистват отпадъчните води и се полива с тях. И действително, когато чух на времето една българка ли беше Израел, която каза тогава, че при нас е било рай, сега е станала пустиня, при тях е станало обратно от пустинята е станала градина, действително това нещо се убедих. По принцип не обичам да ходя по чужбина. По простата причина, че там виждаш хора като себе си, а не е това, което трябва да бъде при нас. Пак на човешки образ, ръце, крака, а нямам нищо общо с тях. Съзнанието на ние хора е съвсем друго. Отиваш на летището, в България гледаш едно, слизаш на летището в някоя друга държава, нещата са съвсем други. Така че длъжник е държавата, но в известен смисъл и влизам в положението на държавата. До тия протести, които щяхме да стигнем, не че толкова бяхме зле, между другото, членуваме в Съюза на кооперация, но членуваме и в Съюза при арендаторите. Само че се прекръстихме, не арендатор е зърнопроизводителство. Той действително има някакви разлики, но той също обработва земя, той произвежда същите култури, каквито и ние. Така че малка разликата между нас и тях. И бяхме готови, пак не заради друго, за това, че ни излъгаха управляващите. А те по принцип всички, но тия последните най-много лагаха. През изтеклата 2012 година за пръв път в нашата община успяхме да подпишем споразумение за ползване на земеделските земи. Много голям къртовски труд беше и той беше положен основно от земеделците. Те достигнаха до своето вътрешно убеждение, че трябва да го има това споразумение и то ще бъде в интерес на всичките. Но в момента, аз говоря за в Кнежа, не повече от 50 до 60% са реални собственици. Дали е арендатора, дали е малкия собственик и така нататък. Другите 40 или 50%, не мога да кажа точната цифра, са още неоправени земи. По 30, 40, 50, 60 души наследници,
на едно парче, да кажем, земя от 20, 30 или 50 декари земя. Не могат да се разберат и кога се разберат, се оправят и веднага ще вметна закон, защото пак казвам, ние не сме равнопоставени арендатор и кооперация. Той е физическо лице, ние сме юридическо лице. На юридическо лице не може да се дарява. Юридическо лице няма право да купува идеални части, а те използват този момент. Един от нас, въпреки закона 50 плюс един от собствените са съгласни да подпишат един аренден договор или да даряват, това се върши само с един. От тия 20, 30 или колко са наследници, един с квадратни метри да има, отива при арендатора, дарява му тия квадратни метри или там декари, автоматически той сключва договор с друга негова фирма, той вече от тук нататък определя наема, определя времето за колко е сключен този договор, останалите наследници не знаят какво е станало. Ако речат да го съдат, не могат да съдат него, а останалите трябва да съдат своя там роднина, който е подписал този договор. 90% от реалните собственици вече ги няма. Това са наследодатели, които ги интересува в момента само кой колко пари ще му даде. Дали е реален наследодател или не е. Това го интересува само него. Така че това може да стане само по административен начин. Кооперацията също закупува земя, както арендаторите. И не мога да кажем, че трябва да ги съберем тук, защото има начини, пак казвам, по категория, отдалеченост и така, и да ми събере тия няколко хиляди декари земя, ето тук и да знам, тогава вече може да правиш някои много по-трайни инвестиции. Дали е напояване, дали са трайни насъждения и така, защото едно трайно насъждение поне 15-20 години, ти като направиш, трябва да го експлоатираш. Това е големия проблем. Но никой от държава, защото пак казвам, това са доста пари, които трябва да са, само говорят, но не предприемат абсолютно нищо. Пак казвам, това трябва да се намеши държавата. Разликата между нас и арендатора, всеки един се стреми да печели. Он знае, че печалбата е негова. Аз знам, че тая печалба е наша, но не моя. Това е разликата между един и другия. Много от колегите, първото нещо, когато пропаднаха много от кооперациите, много от тях се оплашиха от икономическия натиск и политическия натиск, който беше върху нас. Те идват и казват, това трябва да бъде разрушено, това трябва да бъде премахнато. Приключиха те и след това дойдеха банките. Нямаш пари, нямаш нищо, защото и в едни години се работеше на кредит. Тези банките се подиграват с нас, защото ти не си реален собственик. Няма какво да заложиш. Трябваше да минат много години. Банките обратно сега да идват при нас, да искат дали да ми дадат кредит или да ме могат да оставят пари на депозит. Това е една от причините и тези колеги от моето поколение не можаха да издържат на този натиск. Второто нещо, не можаха да издържат на съблазна, когато има достъп до касата. Да, ето. И не можаха да преценят, че той не може да открадне толкова много, за да изживее цял живот. Второто нещо, самите собственици нямаха този нюх да преценят на кого да се доверят. Това също беше много това. Примерно, що един председател, той не може да бъде добър. Един ръководител е също нещо. Той трябва да бъде справедлив, но не добър. Когато си добър, ти не си добър. За всички. Нашите арендатори, нашите кооперации могат да се похвалят, че при добри години с много добра агротехника извеждат тук рекордни добиви. Самия парк на кооперацията от основаването започнахме с старите машини в процес на времето. Вкарали сме се нови машини, които позволяват нови технологии, ново прецизна работа в земеделието. Това е, което искаме да постигнем и това е бъдещето и успеха за по-добри производства и по-добри резултати. Ключа към успеха, пак казваме, трудолюбието и честността. Честност към собственици, към работещи, към държавата.
Ами според мен ключът на успеха е най-вече човек да бъде позитивен, да има желание за градивност, да бъде широко скроен и да не се препъва в дребнавите ежедневни проблеми, да гледа напред и напред и нагоре. Земеделието е труден сектор. Всяко едно производство е трудно. Но най-трудно е земеделието, че зависи от природата. Земеделието не е печатница за пари. От който работи земеделие, никога няма да умре от глад. Това само мога да кажа. Никой не бива да си наскача крачката. Всеки един, който работи земеделие, трябва да знае, че задната година храни предната. Когато имаше сушеви години, когато никой не можеше да ти даде кредити, и все пак оцеляхме и разбрахме, че всичко това, което се припечава, не може да се изяжда. Това важи не само за производството, това важи и за семейството. Не може днеска да взимаш заплатата, за една седмица да си изхарчил парите и другото време да няма това да правиш. 1 лев трябва да отделиш, да стои настрани. Обичта към земята е това, което мотивира Любен Хинкин да работи и успява. Тя обаче не е достатъчна без знания, опит и себераздаване. Това е цял един живот, отдаден на грижата за земята. Да си жив и здрав, ветеране, за да предадеш своя безценен опит на младите и да ги научиш на труд, защото нивата не ще молитва, а мотика.